Здравейте! Изненада! От кога не съм се включвала на живо да приготвя нещо? Ето, че днес ще се случи. По случай деня на прегръдката, по случай деня на бабите и на акушерките, реших да ви покажа една много готина закуска. Даже не бих казала, че е закуска точно. Това е нещо, което когато сте много гладни за сладко и ви падне пердето и се чудите кой шоколад по-напред да захапете или коя вафла, то по най-бързия начин си направете това, което ще ви покажа сега. И няма да усетите никакъв глад за сладко. Така че ако искате да разберете нещо ново и интересно в зоната, зелената зона, сладичко, останете с мен, за да изгледате какво ще ви покажа. Надявам се, че ме виждате, че ме чувате. Не съм си слагала престилката. Няма вероятност нещо да се отцапам. Всичко ще бъде много чисто и прилежно. Така че котлона ми е загрят. Вече дори трябва да започна да работя. Добро утро на всички, които ще гледат. И на тези, които ще гледат на запис. Какво ми е необходимо? Какво ви е необходимо? Едно малко тиганче, в което да работим. Загряла съм го на 7 от 9 степени. Имам 1 блок въглехидрат, 100 грама ябълка, която съм обелила, почистила и нарязала на купчета. Слагам я директно върху сухия тиган да се затопли и да си пусне малко от нейния прекрасен аромат. Ще прибавя към ябълката така полезната канела. Всички, които имат инсулинова резистентност, препоръчвам силно да използвате по-често канела, защото тя помага много. Поръсваме. Естествено, който не я обича да я пропусне. Но в случая много си ходи. Аз не съм и от големите фенове на канелата. Много я мразех, когато ми я посипеха на времето в млякото с ориз в детската градина. И заради това не бутвах млякото с ориз. Ако е без канела, го едях, но с канела не. Но сега, с напредването на възрастта, както казва мама, добро прасе си, мамо, всичко обичаш да хапваш. Ами да, вече мога да кажа, че няма нещо, което да не обичам да ям. Всичко си хапвам. И така. Нека докато ябълката се запича, да ви покажа какво ще ни е необходимо още. Това е 1 блок въглехидрат. Ще обясня подробно за тези, които гледат и са начинаещи в зоната и се чудят сега кое как. Аз ще ви обяснявам, за да ви стане лесно и ясно. Ябълката казахме 1 блок въглехидрат. Още 1 блок въглехидрат ще ни трябва, защото тази вкусотика ще бъде за 2 блока протеин, въглехидрат, мазнини в зоната. Другия блок въглехидрат ще бъде от 19 грама овесени трици, които съм пригласила. Протеина, тук в случая няма да използвам нито скир, нито котич, нито друг млечен продукт. Ще използвам протеин. Казахте, че ще бъде много сладко, много вкусно. Единственият начин да се получи по този начин и без да използвам подсладител е чрез протеин. Аз залагам на протеин капучино, мока капучино, но естествено може да ползвате ванилия, шоколад, бисквитка или неутрален вкус, какъвто имате всъщност. Но с този ми става най-добре. Докато се запичат ябълките, те им трябва мъничко, не им трябва много. Ще сложа вътре при ябълките 6 грама сусам, който е изключително полезен за костите и ни доставя доста добро количество калци в организма. Затова изсипвам сусамчето, което също като мине през топлинна обработка става фантастично. Ще полепне по самите ябълки, което е идеята да се случи, и ще си пусне един прекрасен аромат. Още нещо, докато се запичат ябълките, да кажа, че когато хапвате сусам, сусамов тахан, чия, ленено семе, гледайте да бъде предимно в сутрешните или обедните часове. Това са храни, които не препоръчвам да се консумират
след обедно-вечерните часове. Не се усвояват така добре от организма, колкото в сутрешните часове. Така че, надявам се да съм полезна с тази информация. Разбърквам още малко ябълките. Тук може да си сложите ванилийка, може да си сложите малко, да речем, кора от портокал или лимон, ако обичате, но аз до тук ми е супер. Няма нужда повече да слагам. Още мъничко разбърквам. Докато разбърквам ябълките, само ще кажа, че сърдечно ви благодаря отново за големия отзив от срещата с доктор Папазова и изненадата, която ще ви кажа, това вече няма да е изненада след като ви я кажа, че в края на месеца ще направим още една среща с доктор Папазова, поради огромния интерес, който има от ваша страна за нейната личност и за това, което тя ви споделя, и много въпроси, много нещо. Решихме да направим още една такава среща. Този път ще бъде най-вероятно в Zoom. Ще го доуточним, за да може лично да се задавате въпросите и тя да ви бъде полезна и да ви отговаря. Така че следете страницата. Ако не сте я харесали и не сте ме последвали, направете го, за да получавате известия, когато ви информирам за нещо важно, нали така? Да, може Лешников, така, разбира се, че може. Аз давам идея за още полезни тахани. Така, ябълката вече е готова и мога да преминавам към следващата стъпка. А тя е да прибавя увесените трици. Слагам ги вътре в тиганчето и разбърквам. Не знам дали виждате добре. Така ще въртна малко. Разбърквам. Те също ще се запекат и ще полепнат по ябълката. Съвсем малко ще ги мина през тази термична обработка, след което ще добавя 50 мл прясно мляко, за да има течност, която да помогне на триците да набъбнат и да освободят фибрите си. А ако не добавим течност, те ще останат по-сухи. Хубаво е, може, ако искате да не слагате мляко, може да сложите водичка. Но трябва да има течност, около 50 мл, с която да оберем триците, да подпухнат, да се раздуят. Така, готово. След като вече съм сложила и триците, малко време мина, прибавям прясното мляко. Даже ще намаля малко котлона. То след малко е готово, така че няма страшно. И сега триците ще поемат в прясното мляко. Ще стане леко течно, за да не е така гъсто. Абсолютно никакъв подсладител не ни трябва, защото първия път, когато я направих, сложих при ябълките еритритол, нали, с идеята да ги карамелизирам. После, след като сложих обаче и двата блока протеин, толкова сладко стана, че чак не можех да го близна от сладост. Така че за това този път не слагам никакъв подсладител. Самите ябълки също са вкусни. Тук може да се направи и с круша, между другото. Ако имате круши, може да се направи и с круша. Направо вече дори спирам котлона. И сега ще прибавя, преди да сложа протеина, ще прибавя една супена лъжица сусамов тахан, което е за 2 блока мазнини. Общо 4 блока мазнини с сусамовите семена, защото удвояваме мазнините, когато използваме качествен суроватъчен протеин изолат. Както казахте и вие, тук може да използвате и друг тахан. Също така може да замените тахана с ядки. Да речем 6 сурови бадема или лешника или шамфастък. Но с таханчето става много вкусно. Няма да ви лъжа, наистина става много вкусно. Така, сега го отнемам от котлона. Ще си взема една дъскичка, за да мога да го преместя. Така. Първо да разбъркам. И сега ще прибавя от протеина.
За целта ми трябва кантарчето да го сложа, за да мога да отмеря. Ето така. Пускам си кантарчето и отмервам 16 грама за 2 блока. Този протеин го има в сайта, ако се чудите откъде съм го взела. В сайта Храна и баланс ще го намерите. В момента има малко ограничени количества и вкусове, така че имайте го в предвид. Има ванилия, капучино, ягода и неутрален вкус. Така, и сега от топлината, след като започна да разбърквам, този протеин ще се разтопи и ще се смеси с ябълките. Става един супер крънчи десерт, много вкусен. В момента няма как да усетите, но ухае на капучино, много вкусно, много ароматно. И наистина, повярвайте, първо това много засища, заради фибрите, които има в него. И второ, силно препоръчвам, когато изпитате наистина истински глад за сладко, ама така както се каже, вече треперите за сладко, просто си го направете това. Може да се направи в по-голямо количество и да се разпредели в чашки и да си имате. Когато изтине, също е много вкусно. И вижте как протеина се смеси вътре. Стана нещо като карамелено. Аз винаги го отъждествявам с карамел. И се получи супер готино. Сега ще го разбъркам още малко, за да се отлепи всичко. Защото протеинчето започва да прави така една лепкавина. И съм готова. Сега вземам си една чашчица и ще си прехвърля цялото количество, за да ми бъде хубаво, красиво, в една чашка. Ще взема една друга шпатула, за да обера всичко, да не остане нищо в тигана. Ето така. Супер сладичко, супер сладичко, уникално е просто. Ще ме споменавате с много добро, когато си го направите. И най-важното, че е в зелена зона, нали така? Така, разпределям го в чашката. И за финал, за да бъде още по-полезно, малко боров прашец. И вуала! Ето е моята чашка, която малко се поизпоти от топлината, но е наистина нещо много бързо. Видяхте колко бързо го направих. А за вкуса абсолютно гарантирам. И си вземате една лъжичка и просто си го хапвате. Така, докато е топло, е фантастично. Като изтине, пак е много хубаво. Ама кой ще го чака да изстива? Няма време. Трябва сега да се еде. Ако можете да го чакате, го чакайте. Но, както казах, може да се направите за няколко чашки или да си го съхраните в кутийка за работа и да си го носите с вас. За изпът или за работа. Надявам се да съм ви била полезна с тази рецепта. Ще опиша всички необходими продукти в поста, след като приключа лайфа. И вие можете да си го направите. А когато го направите, ударете един коментар отдолу, за да знам дали ви е харесало, да получа обратна връзка. Както и, ако ви допада тази рецепта, просто споделяйте видеото, за да достига до повече хора. Много ви благодаря. Очаквайте и ново видео в YouTube канала ми, което ще бъде изключително полезно. Нещо ново съм намислила. Ако не сте се абонирали за него, направете го. Може да ме намерите в Instagram, може да ме намерите в TikTok, в Facebook. Абе, аз съм навсякъде. Като слънце, огрявам навсякъде. Надявам се да съм ви полезна с всичко, което ви показвам, с ежедневните постове, които споделям и с които целя просто да ви подтикна да се грижите повече за себе си, да се усмихвате повече и да се радвате на живота, защото той е прекрасен, наистина прекрасен. Очаквайте още много неща и изненади от мен. Тази година, 2025, съм във вихъра си, както обикновено. Чао, чао, хора!
Обичам ви, до ново срещи. Чао!